Kratko pišem se, mili djadu Koleda, već se slušama. Mili djadu Koleda, već se slušama. Ti mi doleti, kuklička da spi, толкова голяма и да казва мама, толкова голяма и да казва тати. Айде, нека сега стихотворение. Ох, Любче. Ах, Любче гъмаде, ох, Любче дораде, покажи си пила. Погледни тук. Да се видим ръцата, да се видим кралица, прясна, крехка тревица. Ти слушаш ли много мама и тати? Да. А баба и дядо? Да. А леле и чичо? Да. Браво! Сега какво искаш от тях? Какви подаръци искаш да дадат? Ти писмо писаш до дядо Димраз? Да. Браво на тебе! Кой искаш? Какво искаш да те даде? Какво искаш ти сега? Чакай да бръкна тук да ви маса. Кой е желал дядо Коледа? Кукличка! Този големия подарък. Коли там, кой ми има вътре? На мене, дядо Коледа, на мене. Какво ще кажеш? Благодаря. Браво на Много тебе! знаете, браво. От баба и от дядо, защото си била много послушна. А, това какво е? Заповядай. Учи Сега голям ще отвориш чувал. Дръж, помогни. Какво ще кажеш? Благодаря. Браво на тебе! А тук какво има? Я да видим. О, цяла турба. Цяла турба. Браво! Това е от Леле от Чичо. Така. Турбата изпразни дядо Мраз. Си това много послушна бе. Няма повече подарък. Свършите. За другите са пущали. Айде, благодаря. Ела, аз направим една снимка. Искаш ли? Айде да видим.